Фарфоровете лебозол дават добър старт на културите, премахват симптомите на стрес, породени от неблагоприятните климатични условия, и увеличават добива. Но опитни полета в град Първомай ни посреща земеделският производител Тодор Тодоров. В ранни фази от развитието на пипера си, по време на пролетните слани, приложил топ продукта – Total Care. След това използвал листния тор и при царевица. Бях песимист по отношение на течните торове, но тая година съм с променено мнение по въпроса. Тук специално това, което можем да видим, е с минимални количества даден почвен тор и с 4 пръскания на течни торове. Мисля, че се виждате за какво става въпрос. Доволен ли сте? И сега на ръженките ще видим какво ще се получи като точен резултат, но това, което виждам, да. Разбрахме, че тук е било доста стресова ситуацията. Как се държаха растенията преди и след внасянето на листен тор? Тук имаше една лека слана след поникване на царевицата и тогава направихме първото пръскане с Total Care, който стартира царевицата. И вече след това ползвахме специалния микс за царевица, микса, който да заформи по-добро зърно. Торовете лебозол са смесими с всички препарати за растителна защита. Съдържат в себе си прилепители, омокрители, дисперсионни вещества и вещества против отаяване, които създават хомогенност на работния разтвор, без това да вреди на изпръскването им. Какво представлява листния тор Total Care? Смесица от макро и микроелементи. Съдържа азот в 4 форми: фосфор, калий, магнезий, мед, манган, цинк, бор, плюс аминокиселини. Този продукт помага така за едно начално добро стартиращо развитие на културите, както и по-нататъчното им запасяване с елементи. Внасянето на хербицидите внесахме продуктът Total Care, тъй като целяхме едно общо подхранване благодарение на неговата многокомпонентност. Резултатът беше наистина много добър, тъй като в тази стресова ситуация беше блокирано кореното хранене. Единственият начин така да накараме царевицата да влезе в нормална вегетация беше чрез лично подхранване. Благодарение на продуктите на фирма Лебозол, които имат системно действие, точно това нещо се постигна. Ефектът беше много добър. Седмица след приложение на Total Care в царевицата е приложен и другият хитов продукт в този сегмент – микс за царевица. Суспензия, оцяр, бор, цинк и магнезий. Моментът на приложение е много важен, тъй като е известно, че царевицата формира своя добив, залага своя добивен потенциал в фаза 3-5 лист, и когато се подадат такъв тип елементи, които са жизненно важни за фотосинтезата, за изграждането на цялата биомаса, ефектът е наистина много добър. Добивите, които очакваме да се получат, предполагам, че за условията на годината, които продължиха да бъдат стресови, последва много силно засушаване, се надявам да бъдат така и неоптимални, благодарение на добрата агротехника, която приложихме. Торовете лебозол са подходящи за подхранване и на слънчоглед. При слънчогледа използвахме листните торове на серията Лебозол. В фаза след прилагане на хербицида имахме фитотоксичност. Проучих пазарите, отделните торове, спрях се на лебозола. Продуктът Аминозол в 100 мл на декар се справил с последиците от сушата в село Житница. Аминозола, формулацията има 23 до 27 аминокиселини, които попадат в кореното система, добре се развива корена, дават добра петора, имат репелентно действие и затова най-вече системното предвиждане. В фаза вретенене на пшеницата след нападение от ръжда Милен Начев приложил на посева микс за житни, смес от макро и микроелементи. Полученият добив бил над средният за страната.